някакви митове свързани и с Майнкрафт. Така е, вот така. Мамче, аз съм креатив. Това може би ще... Така. Сега. Добре, ще ползвам. Добре. Знам. Аре да не. Брат, почни с чопки. Аз да не гледам. Бих ми да взима пътната. Да, не такова за вас. Така. Колко това да не е такова? Брат, това да не е. И глух си мисля, че... Но... Сега ще трябва да са... И това е къщата, брат. Не е странно. Просто, много такова класическо. Взема на врата, на къде се опера, насам, така, супер. Покрива на тая къща, както е обикновено, нали, не ми харесва. За мен лично е много грозно. Нека такъв натака ходи, не ми допада. Нека слезем долу. И да видим това как изглежда като една обикновена къща. Не изглежда като мен. Това е много. Разбирате. И за ползва ли това ще го променим. Това е много странно. Знаеш ли като гледам пътя, обикновената къща, която е нормалната, изглежда много по-добре, разбира вече какво. О, така, тук съм. Се казва Кариландия. Даже така сигурно ще се казва само позиви нещо като започваме Кариландия. И това бяхме измислили още в... На къде беше? Тук. Абе, някъде към някакъв център. Тук долу. Този проект Кариландия. И къщата, както трябва да е, вече е готова. Нека видим стане. Нека погледам, да, точно това са къщата. Така. За теб име все още нямаме. Или ако искате, вие измислете на тази котка долу в коментарите. Поне да напишете, ако не някакви идеи. И това е едната къща. Нека направим всъщност да вземем приволно. Така, тук има някакъв безполезен чест. Няма да го гледам. Тук, абе. А да сложим торчове вътре, да се спомнят някакви неща. Не, грешно. Така. И това е един вид, който може да направим. Може да се по всякакъв начин с тия другите блокове и точно това ще пробваме сега. Следващия блок, който ще пробваме, много искам да го пробваме, е този Polished Black Stone Bricks. Един вълничен проблем при него е, че искам да с кое дърво ще се пасва повече. Не знам кое друго да изпълня. Може да е само този Polished Black Stone Bricks. Поленка сега тестваме тебе.
ще пода, ще... Ай, пак такива. Сега проме с синьо. Също дървото мога да сме по най-лесния начин. Тъй ще да се превърне. За първи път мисля, че в епизод най-накрая ми показах и брат, я ми 10%. Абе, къде... Абе... Аз целият епизод буквално си го... Аз едва го намерих, не знам за вас. Аз едва го намерих. Добре, това кое ще трябва да направим в момента? Трябва да дойдеш ти тук. Не. Защото не трябва да въжета, признам се. Да, бийте ма колкото искате, изнам. И подах кожа. Кожа и две въже. Това е. За съжаление, епизод се показва, искам такъв сериал 3 епизода вече, ама не са справените неща. Като са справените неща, ще са махнат. И не са Боже. червена. Врата, която не съм отворил. Това не знам, хубаво е, ама къде да сложа, брат? Искам да ги спомня тя новите блока, но не знам къде ги сложа точно. Мисля, че с червеното се пасва много, аз лично харесвам много червено. И тъй като червено е червено. Чете, тези блока може да ги спомня за Blacksmith по такъв начин. Да го направим него. Но нищо, и къщата ще направя по такъв начин. Нека сега видим дали това дърво да има такива неща. Добре, ще ми трябва доста да пренаправя. Аз имам още горе, но за сега ще са тя. Ако сложа... чакай да видим. Но това ще е ли лаго? Чай погледам. Тези ги марка. Да се опитам да сложа такива. Да, всъщност да. Даже мисля, че за тази къща, ще е по такъв начин, трябва да използвам някакви червени стъкла. Също съм се толкова спък. Прекрасно. Трябва би голстон да сложа отгоре всъщност. Направена е, нека видим сега. Да, ето го! Единствено, което ми харесва е покрива, че е толкова, че има толкова ляло в него. Така. Иска да е малко по-червено, макар че това ми е вече ясно, когато се гледам, но все пак съм си го направил, за да видя как ще. Имам чувството... Освободих вино. Това се обижавам. Може да започнем. Къщата е готова. Почнам вече много бързо да ги штраквам. Да разбавих какво теорията го... Сега, това кое нещо, което ще тествам е... Първо ще ми трябва... Листа. Не. Абе, къде са тези листа, бе, брат? Те са ми... Дъбови листа. Къде видим? И сега... трябват ми яйца. Тук има всъщност е от тази страна, където повече свети. Тази страна е по-тъмна. Тук е по-светло, защото това е Майнкрафт. Другото, което искам да направя в момента, не знам дали ще успея, е този Blacksmith. Това къде сням. Лесно е, единствено в момента нямам лавата и просто тази няколко блока и ще ми трябва доста повече камък. Махай се от тук, така. Добре, значи пак ще отида на листа. Това е много интересно, за първи път гледам как се стоят тези постройки, които са от селището. Вие тук направих между другото да кажа, тук е всякакви книги, които са например за лодки, за кирка, не точно нещо от тук нещо за меч и за кирка, но си тях, които са... Махай се! Махай! Како? Солски страти да ги тук на тези, или на другите тези, за например сега. Тук за въдица, защото не спа. Имам мечове, бронен за такива глупости, но тук сме, дами и господа, не може да камана. Как са прави сами? Не трябва пак да го текат. Какво значи ли са прави сами? Няма проверя. Се прави по това, че ще е много тъпо. Това е като я. И
се. Така. Трябва да си мисля, обаче тук има само 5, за да направя слабо. Това може да е дървение. В момента толкова много се наслаждавам, които ама правилност там беше. Да, благодаря. Но в момента толкова много Май теорията. в този епизод, защото аз обичам да строя. Е грешна. Да, оставах колко 4. Няма да ги взема след малко, ще може да довършим с градка. Това малко стълби. Бай. Така, Идиот. Да, но пък да сложа, не да с водата никога не грешат. Винаги. Никога не грешат. Сега нека да взема една прекрасна вода. Така. Тук ми се усеща, че това е много такова. Не, чакай, аз тук бъркам да се седи. Така. Слагаме тук. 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 Да, спокойно, след малко ще видим и тебе. Така, изчисления, които направих на момента. Връщане се отново с още спонсорите. Малко ми лагва. Гледате в снимката е 2 пиксела, това нещо му разбера. Тъй, отново правите стили. Те са ето тук. Мисля, че те трябва. Тук няма врата. Те са тук мотор. Тук вътре да сложим един моторче. Тук. Начин. Също нека да сложим това насам. Не, нека да сложим един там. Един тук. След това защото не трябва. Мисля, че това е другата сграда, да. Добре. Това е хубаво. Това мога да направя много красиво. Мога да направя леко по-големичко, много малко по-големичко. Да се направим по някакъв наш начин. Сега, ще трябва да направя същото, обаче с прус дърво. Или просто да го заменя, мога и това да направя. Обаче ние нещата не ги правим по този начин. 4, 5, 6, 7, не знам си добре. Правим още една подобна сграда. Мисля, че и втората такава сграда е такава, да се разпределям по един крафтинг, който да има къщи, постройки, да има такива неща. Нека сега погледнем, мисля, че е същото. Искам да бъркам на един детайл, че да се един блок по-дълго. И като мисля, че скрuz дървото 5-4. Аз обичам скрuz дървото в нещо. Обожавам. Няма търпение тя да ги превърнат нещо, което така леко по-красиво цялото детайли. Имам да сложим, ако това вече не от камбаните ще ги пробвам. Само чейнове, банерите, съседници и планта. Сега най-лесното да добавим предполагам в тези вакси, които са неща, са тези вериги. Може да сложим навсякъде. Наришняваме навсякъде наистина. Но те може да са такива малки детайли и даже се изчакат някакъв смисъл. Мога вече да ги сложа ето така, това да го държи. Даже мога да го ставам. Това е начин да го може отгоре някак самия отбор. Там да ви на високо, да не е толкова и първото банерите по най-лесен начин може да сложим от тея. Абонирайте се, усетили му още лайк. Напишете коментар на какво друго сте играл, но пък от мен чао.